Временните мерки, които правителството на България прие за ограничаване на вноса на зърно и маслодайни култури от Украйна, сериозно могат да повлияят на преработвателните фирми у нас. Това е становището на Сдружението на производителите на растителни масла и маслопродукти в България. AgroTV се свърза с председателя на Сдружението Яни Янев, за да чуем повече подробности за становището на браншовата организация, която той оглавява. Протестираме, защото ние нямаме никаква вина за това, че слънчогледът е останал в страната. В същото време сме най-засегнати от това решение. Ние искаме да купуваме слънчоглед с предимство български, да работиме, да можем да продаваме, да сме конкурентни на външните пазари. Другото, което е, че да, този слънчоглед, ако не беше влязъл в България, той щеше да отиде за преработка в друга страна или Украина щеше да го преработи на олио и шрот и той пак щеше да излезе на външните пазари. Единствено сега ние затваряме българското производство, разстройваме програмата, което никой няма смет. Крайна сметка, това са също български компании, които работят, внасят си средства в бюджета, данъци и така нататък.